Здравейте, аз съм Лилия Иванова. Сега ще представя новата ми песен. Аз до морето. Аз колко обичам морето, постоянно съм с тебе и постоянно ще бъда с теб на плажа. Аз не мога без вълните и ще бъда постоянно с тебе. Обичам те, обичам те. Специален поздрав за Игор. А? Да. И за Иван. А много поздрави нещо? Няма поздрави. Няма ли? Ще ги поздравиш ли? Те са на морето. Кажи им успешно караоке, момчета. Много поздрави, момчета. От мен Лилия Иванова. Накратко Лили Иванова. Да.